И здравейте хора! Аз съм Колко. Колко? От канала Колко Пича. Тук при мен са Дитко, най-добрият брат, Галю, най-добрият приятел, не знам дали го виждате. И ние сега ще ходим на центъра, обиколка и село Гетово. Пътя е малко по-дълъг, ако минем от там отдолу. Затова ще минем от тук, защото центъра ни е наблизко. Ще ви разкажа малко за това село, ще ви покажем забележителности на селото. И селото само едно вика, една горска количка, която е на един негов приятел. И само това да ви кажа, на приятел на Галю. И само това мога да ви кажа, че това село е доста хубаво, е от област Разград. Област Разград, не знам дали сте чували за този град Разград, но от област Разград. Сега да покажем Галю. Галю? Здравейте. Его и Дитко, брат ми. Който има YouTube канал и се пише. Само да ви кажа, Галин живее там. Галю, дед го наричам, там. Държата къщичка. И така, наближаваме към центъра. Да сме доста близичко до центъра. В смисъл само към 50 метра ни са пред нас. И така, хубаво клипче може да стане. Няма да го правя много дълго, защото самия YouTube не ми дава да правя клипа повече от 15 минути или точно 15 минути. Не знам защо YouTube сигурно беше са лоши с мен. Не, искам тези, които ме гледат, тези, които няколко, или тези, които те, които ме гледат или са се абонирали за мен, моля да напишете в коментарите, защо YouTube не ми дава клип повече от 15 минути. И така. Ходим из гората, бродим. И да питам само едно нещо, мога да кажа, че тези, които ме следят, ме гледат, понеже имам 5 абоната и малко гледане. Той ще разкара един гадняр. Сега сме ние с Дитко. Добре, се ми слушаха. Тези, които ме следят, да знам, някои имат проблеми с акаунта. Някои могат да имат проблеми с акаунта и за това да ни им става. Така че ще дам малка пауза и пак ще се върна. Чао за сега! И така хора, продължаваме с клипа, защото да, бяхме там, преместихме се ето тук. И така, ето пак Галинчо. Дитко. И така, почваме с нашата обиколка. Не помня какво бях казал. И така, хора, само едно да ви кажам, че това е доста яко село и доста яко местенце. Ей го, там с синенко, дали го виждате, не знам, най-гадният човек в живота ми. Това е най-големият гей в света. Както той каза, не знам дали ще мога да го цензурирам, но няма да го правя, защото извинете, че го казах, но поне момчета има обноски. И така, ето, село Гетово, площад Гетово, център Гетово. Едно важно нещо и една много хубава и важна забележителност в нашето хубаво селце. Това е най-важната и най-хубавата забележителност. Неговото име е Гецо Неделчев. Това е основателят на село Гетово. Неговата история е доста интересна. Родил се по време на война, пораснал е и по време на войната с една картечница без патрони, с една граната с една празна граната, се скрила в някой бункер, там се гина. Гец не е дълчил, защото е бил точно в Гетово. Роден е от него е името Гетово. Роден е през 1924 и умира през 1964. Един ден преди самоубийството на Хитлер. Това няма ви го разказвам, защото е доста дълга, скучна история. Така хора, хубава градинка пролетна, а това там е читалище Просвета, село Гетово. Хора, това е най-красивата забележителност в село Гетово, защото доста добре изглежда, защото от много време, от 1879 година е. Така, ето го магазинчето ни.
Там работят бабата и дядото на ето този приятел Галинчо при мен. Така хора, не знам дали някога съм си показал лицето и дали някога ще го покажа. За сега малко ще остана в тайна. Скоро мога да го покажа, но сега просто ще бъда тайна. Те да продължим малко хубава разходка. Това е едно псе, което съм надразно. Тей, то легне и се осра. Така хора, его дразнещо псе. Сиба, кафе, сиба. Само сиба. Така хора, ще викна Галинчо, my friend, и ще продължим още една така след читалището. Знаете ли какво? Ние ще се връщаме вече, защото не искам много да ви забавям. Ето, най-големия магазин в село Гетево. Сега ще ви покажа едно много хубаво магазин. Магазин ще си кажа Ярка БГСГ. Съкръщение от Ярка БГ и ГР. Ярка БГ, село Раз, село Гетево и град Ра. Ако върнем, ще отива в автобусче. И право нагоре, право напред. Това е нашата шивашка стая до магазина. Ето Тук не работят майка ми, тук не работят баба ми и дядо ми, но пак все пак хубаво местенце. Тя го е направила. Да. Извинете, че тук има дърва и контейнери, но... Това е България, това е Разира, това е Гетево, това е света. Контейнери, бокуци и да. Продължаваме право нагоре и има едно хубаво магазинче право нагоре. Не знам дали в предишни видеа съм се показвал лицево. Добре, покажи лицето. И така хора, ще дам пауза докато стигнем, защото магазина въобще не е наблизко. И до скоро, докато стигнем, предполагам. И чао от мене, чао от Галю, чао Дитко, братчето. Така хора, поне половин час ходихме да стигнем. И его, Ярка магазинчето. Най-ви го покажам много отблизко. Нека се връщаме, защото малко време имаме. Сега малко ще разходим, ще видим тук площадка наскоро правена и наскоро потушена. Това е същият изрод. Да. Съжалявам, че се обиждам. И така. Неговото гадже. Пристигаме и ето го. Ето го. Той е със синкото. Най-грозния и най-тъпия човек. Наш приятел написа легналите гей. И това е Евгений. Пишете едно Евгений, 1, 2, 3. Едно черно екранче с леко червенко отстрани. Да, Клипа е дъра, сточа дъра. Той говори. Абонирай се. Много хубав човек. има и клипа се казва легналите гей. И така хора. Бяга и ние са... И аз го трепя. И така хора. Ще се върнем. И братчето на Коко. Ще се върнем с клипа. Извинявай, че ти казвам името. Аз си го казах в началото. И така хора. Да. Коко го наби. И така хора. Давам една хубава пауза. Една хубава паузичка ще дам. Защото ни трябва едно важно. Защото трябва да направим едно важно нещо. Защото направихме почти 15 минутки. Почти 15 минути. И така че... Чао за сега, защото направихме много паузи. И... човек, който подтегля. Така, чао за сега. Ще се срещнем вече като сме на половината път. Така хора, все още не сме стигнали. Само сляхме от Баира. Ето ще ви покажем едно нещо. Най-големия глупак. С синкото. И по-готиния. С червенкото, който пак е същия. Чиста прическа, дар. Его най-големия глупак. И така хора. Така, Дитко, Гало. Така, до паузата ще оставим още малко.
И така хора, докато стигнем, ще дам пауза, защото пътят е доста дългичък. Намери панта. Хайде, чао. И така хора, не знам дали ме чувате, за това викам. Нима ще млъкна. Стигнахме до крайната точка. Ето тая хубава текстура. Малко да потичаме, за да стигнем по-близко. И... Така хора, това ще бъде всичко от мене. Това ще бъде всичко от Дитко. Това ще бъде всичко от Галю батката. Това ще бъде всичко от Дитко батката. И само едно нещо. Си покажа лицето вече. Чао от мен хора! Надявам се клипът ви е харесал. Ако е така, харесайте го, абонирайте се. Ако не сте се абонирали, пише, ако не сте се абонирали, моля да продължите да следите. Това беше всичко от мен. Чао, чао! Да го изгледаме първо. Трябва